конкурса взеха участие 47 винопроизводители от Югозападна България и Република Македония. Празника с конкурсен характер стана вече традиция за Кюстендил и се организира от читалище Пробуда. На всички участници в конкурса пожелавам много успех. Надявам се журито да бъдат безпристрастни и наистина най-добрите вина да победят. А на всички останали много добро настроение. Преди старта на надпреварата беше изпълнен ритуала с зарязване на лозята с пожелания за берекет и плодородие. Да ни е честито и берекет! Амин! Да прелива през праговете! Амин! Амин! Пушеник! От всеки кютук по чевър! Амин! Амин! Нека бъде берекет и да прелива през праговете! Конкурса имаше ясен регламент. Желаещите да участват трябваше да донесат 15 минути преди началото една бутилка минимум от 700 мл вино – бяло, червено или розе, собствено производство. Вината бяха оценявани от компетентно жури, съставено от видни сомелиери и ценители от България и Македония. По критериите цвят, бистрота, блясък, плътност, аромат и вкус. Първо място при червените вина и голямата награда на конкурса Дъбова бъчва спечели виното на Антон Тончев, второ място Николай Славов и трето място Яни Георгиев и Антони Стояновски от Македония. При белите вина първо място и екскурзия до Македония спечели Стефан Венчев, второ място Георги Конярски, трето място Николай Славов. За всички участници и гости бе подсигурена богата културно-музикална програма с участието на оркестър Весерие, вокална група Едел Вайс, народният певец Дончо Андонов и много други изпълнители.